Здравейте, здравейте на всички! Аз съм Вики, на 17 години съм и съм предприемач, или поне се опитвам да бъда млад предприемач. Моята мечта е да стана финансово свободна, защото обичам дрехите, обичам цветовете, искам да правя всички вас красиви. И днес ще ви покажа едни страхотни модели, с които можете и вие да засияете, ако прецените да подкрепите това, което правя аз. Сега нека започваме. Тук съм приготвила един сет от две части от сатен, много мека материя. Можете да видите, ето тук е с пандълка отпред, стои много елегантно и секси. С ластик тук в талията отзад, както и горната част, за да ви пасне страхотно. Панталончето можете да носите по-нагоре, за да прикриете коремчето, ако не го харесате, защото вижте, аз също имам коремче, но в профил то почти не се вижда. И тук долу в крачолите всъщност са с цепки крачолите, така че да ви изглеждат по-дълги и елегантни краката. Сега ще се отдръча малко повече. Ето можете да видите с едни сандали. Перфектно можете да съчетаете тази лятна прекрасна визия. А сега и с нашите скрънчета ви предлагаме едно бежово скрънчи в прекрасен цвят или розово, тъй като този комплект е шарен и можете да се насладите на една прекрасна комбинация. Отивам да ви покажа следващата комбинация, докато се провличам и оставям на една прекрасна музика. И напишете долу в коментарите коя е причината да сте тук тази вечер, защо вие ме гледате. Благодаря ви! Която можете напълно прекрасно да носите през летния сезон. Едно много красиво жълто изкушение, ако жълтото ви е любимият цвят. Точно както и на мен, то това е вашето съчетание. В стандартен размер са и двете, и панталончето, както с бюстието ви показах, също както и тази блузка. Ако не сте почитатели на широката комбинация, широко горе, широко долу, сега обувам едно тясно панталонче, за да подчертавам краката. Когато нагоре дрехата е с широк силует, а надолу сме обули нещо тясно, много повече изглеждаме по-слаби в краката, така че провличам се и идвам ей сега. За комплектчето, което ви показах първо, горно с долно, с тези форални мотиви, цената е 37,99 лева, напълно заслужена. И получавате една отстъпка за бежево скрънчи, което да пасе страхотно на вашата цялостна визия и концепция за една шарена, стилна визия. Сега отивам да облека тясното панталонче надолу, за да подчертаем краката, за да може да имаме едно свободно съчетание с тази прекрасна блузка. Останете с готината музика, дайте по един палец, по едно сърце и благодаря, че сте тук тази вечер! Както можете да видите, черен панталон, рае. Чували ли сте, че раето всъщност издължава краката и ви прави по-слаби? Една супер комбинация с едни жълти кецове или сандали.
можете да изглеждате супер през летния сезон. Особено когато на морето ви се налага всеки ден да си къпете косата, тя е такава чуплива и не искате всеки ден да я изгаряте с пресата да я изправяте, то вижте колко страхотно си пасва една леко небрежна, готина, елегантна, ладна визия. Панталончето, което ви показвам, е в размер S. Ето, може да го видите от по-близо. Цената му е 34,99 лева с пандалката в талията. Много удобен с цип, стига до доста високо, така че отново прибира корема. Ако това е търсен ефект за горещите летни дни. Сега ще ви покажа две невероятни рокли, които официално заслужават овации, защото са топ предложенията за тази вечер. Обличам ги и идвам ей сега. Останете тук, за да видите какво съм ви подготвила до края. Ето го и следващата прекрасна моделче, една преливаща рокля, която започва с тъмен цвят тук отгоре, с много елегантен завършик около врата, с кръговидна обиколка, която всъщност изкарва раменете на преден план, така че ако сте с малки раменце и обичате да показвате раменеци също както и аз, то това ще ви ги подчертава още повече. Ето, можете да видите рокличката надолу се разкроява, като завършва с много светло розово. Има страшно много еластан с роклята, така че опасността да не влезете в нея е много малка, отново в стандартен размер. Цената е 35,99 за всички, които се интересуват. Отзад можете да видите с кръстосан гръб за още един по-добър ефект. Ако тази рокличка ви харесва, да се поливайте и пишете налично, за да направите поръчка още сега и да видите всички неустими оферти, които сме ви приготвили. Сега ще облека този прекрасен модел в още един цвят. Един малко по-шарен цвят. Така че за всички почитатели на многото ярките цветове през летния сезон, тя е за вас. Останете тук и вижте какво предстои да ви покажа. Сега за първи път я обличам на мен и наистина стои много готино, много еластична, адски еластична е, хора, вижте, тя буквално се разпъва до XL размер, въпреки че е стандартен и той отговаря на S, M и L. Подчертава бюста да изглежда по-голям, прикрива коремчето, ако имате такова и е с преливащ ефект, много интересен модел, само с едни изчистени бели кецове или едни по-официални черни сандалки. Можете да имате една изцяло завършена прекрасна визия през летните дни. А сега това беше за тази вечер. Приготвила съм ви още много-много летни изкушения, но тази вечер спирам до тук, за да задържа вниманието ви до утре, когато отново ще се появя на лайв и ще ви покажа следващите прекрасни изкушения. И да добавя един удивителен знак. Слушайте с внимание. Утре
няма да има качени модели в нашия профил. Няма как да видите снимки на новите модели. Така че, ако искате да им се насладите, да видите кои са най-новите тенденции на пазара, най-хитовите цветни модели, бъдете тук в лайв, следете през целия ден страничката, за да не изпуснете времето, в което сме на лайв и ви показвам най-новите готини модели. Аз съм Вики и ви благодаря, че бяхте с мен тази вечер. Надявам се, съм видяла една усмивка и един положителен повод да започнете седмицата с усмивка. Било то заради красивите дрехи, които ви показах, било то заради моето излъчване или заради усмивките, които ви подарих. Надявам се, са ви харесли дрехите и най-вече цялата концепция, заради която правим това, именно да живеем в един по-щастлив свят, да сме усмихнати повече и да мислим повече за доброто. Като край на вечерта ви оставям едно предизвикателство, над което да си помислите до утре, докато се включа в лайв. А то е именно какво хубаво нещо ми се случи днес. Защото нека се фокусираме повече върху доброто и ако днес просто сте стигнали на време за работа или някой ви е почерпил нещо, някой ви се усмихнал, някой ви е казал една хубава дума, то това е нещо хубаво, което ви се е случило. Ако смятате, че нищо хубаво не ви се е случило, си кажете на мен, нищо хубаво не ми се случи, но поне имам обективна гледна точка на целия ден, така че поне това е хубаво. И щом съм жив и здрав и сега мога да си правя тази равносметка, значи много хубави неща са ми се случили, защото Бог ме е запазил и днес, имало е хиляди възможности да ме блъсне трамвай, кола, влак, какво ли не. Но аз съм жив и здрав, имам семейство, имам дом, обичам и се чувствам обичан, така че най-хубавото нещо ми се случва и то се казва живот. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Приятна вечер на всички, едно позитивно начало на седмицата. Бъдете изпълнени с хубави емоции и помнете, че силата, от която имате нужда, е вътре във вас. Повтаряйте си го всеки път, когато ви е трудно, защото това може да ви запази и в най-тежката ситуация. Доскоро, очаквам ви още утре тук с най-новите хитови модели, така че не изпускайте да се включите в нашия лайв. Приятна вечер на всички!